Не е невъзможно. Трябва да се мобилизираме, да работим по-бързо, по-задълбочено и по-качествено. Разбира се, щеше да е по-комфортно и ние бяхме свикнали с мисълта, че председателството ще е втората половина. Цялата подготовка до тук вървеше в тази посока. Сега ще имаме по определение ще имаме повече икономически теми. Просто защото първата част на председателство на годината е такава. Има още нещо. Това е по-дългото председателство и да бъда откровен на по-скъпото. Защото втората половина има един месец, в който няма събития. Август месец институциите не работят и всъщност работните сесии са по-малко. Най-много работни групи има в първата половина на годината. Много по-наситено с събития е. И от друга страна трябва да се гледа като възможност, защото аз изброих още на Prima Vista няколко събития, които ще бъдат по време на нашето председателство. Едното е 9 май, който ще бъде Деня на Европа, ще бъде по време на българското председателство. Друго нещо, към което аз съм особено пристрастна и за което доскоро съжалявах, че няма как да го покажем на цяла Европа, по време на наше председателство, беше 24 май. Сега, 24 май, ще бъде, и аз се ангажирам тук пред вас, ще бъде ден, за който, надявам се, всички ще разберат.